Добре. Другари и другарки. След това е интересно лирическо отделение за увод от моя страна. Ще разгледаме сравнително двете триади. Това, за което си говорихме вчера, калкарея, ликоподиум, сулфур, и това, за което си говорихме днес, беладона, хамомила, аконит. Не случайно ги подреждам по този начин, защото най-често острото лекарство калкарея е беладона, най-често острото лекарство на ликоподиум е хамомила и най-често острото лекарство на сулфур е аконит. Което не означава, че сулфур не може да направи остро беладона, например, или че ликоподиум не може да направи остро някое друго лекарство, като силика, букзвоника и т.н. И в момента това не го разглеждаме. Разглеждаме само тези две триади. Острата триада, А, Б, С в хомеопатията, ако видите първи три букви на лекарства, те са аконит А, беладона Б и С хамомила, и голямата триада на трите поликресни. И Ками ви показа как калкарея преминава в беладона. Как някои симптоми на калкарея всъщност са коренно противоположни при беладона и всъщност този гешталт на калкарея и беладона, това е една цяла система, отразява едно и също състояние на жизнената сила, екзалтирано в двете му крайности. До екстремната пасивност, затваряне и инертност на калкарея, разбира, че не е по-затворени от нея, до сега вие тези лекарства ги познавате, до пламенната, отворена и екзалтирана беладона. Можем да го гледаме по друг начин, с мидата и метафората. Мидата е мекотело, което има нужда от черупка, за да се пази. В момента, в който мидата усети някаква трудност, тя се затваря и се чувства защитена в своя дом, в своята крепост, в своята черупка, която е неподвижно прикрепена към скалата, т.е. в своята ригидност, в своето твърдоглавие, в своят инат. Какво ще стане, ако махнем черупката на мидата? По принцип, мекотелото умира, по принцип. Но в тези минутки преди да умре, всъщност това е в състояние на беладона. И ако успеем да, понеже все пак работим с слово и с абстрактни конструкции, с символи, т.е. можем да си играем с символите, представете си, че имате една мина, на която сте махнали черупката, ама тя не умира, тя остава жива. Тя остава абсолютно гола, абсолютно беззащитна. Тя няма да се скрие, тя няма да избяга. А е малка и мека и невзрачна, света е голям и страшен и плашещ. И единственият начин да се адаптира е да изпадне в остро състояние, да иде в другата крайност, другата екстремност. Беладона има делюзията, че ще забележат умственото и объркване. Това е основната делюзия на лекарството. Извинявайте, на калкарея, понеже ме погледна да е. А беладона има делюзията, че е сама в дива гора. И когато ти махнат черупката и си една гола мида, която няма къде се защити и си сякаш си сама в дива гора, единственият начин да се защитиш е като подивееш. Тоест, влезеш в състояние на беладона. Затова те са свързани, тези лекарства. Липсата на енергия се компенсира с екзалтация на енергията. Калкареята, която се влошаваше от всяко най-малко усилие и затова пестеше енергията си, се превръща в неизчерпаемия източник на енергия беладона. Вие няма да видите отпусната беладона в остро състояние,
Защото има други лекарства с също толкова високи температури, като белодонистите 39-40 и нагоре, но са абсолютно отпуснати. И това е, например, опиум, но не е беладона. Беладона в остро състояние не е дроп. Тя е активна. И вие се чуете откъде при тази тежка болест, защото всъщност болестта не е тежка. Не изглежда тежка. Състоянието изглежда плашещо сериозно на беладона. Освен ако вие не знаете какво да очаквате от нея, тогава сте подготвени, знаете, че това е в кръга на нещата, това си е нейният Болшой театър. Но в това тежко състояние тя е извор на енергия, непрекъснато. Форма на компенсация. Липсата се компенсира с пръх. С оговорката, че ако имате остро състояние беладона, независимо каква е конституцията, защото може да не е калкарева конституция, може да е някаква друга, но ако имате остро състояние беладона, особено в тая му част, фибрилната, температурната част, ако имате внезапно бързо вдигане на температура, с червенината в лицето, с студените крайници, с яростта, целият набор за беладона, и дадете беладона, и нещата се успокоят. Но утре, по същото време, се случи същото нещо, това не е беладон. Тоест, по остро състояние е еволюирало. Най-често е страмониум. Страмониум е друго лекарство от семейство солунацея. Солунацея е картофови. Там е и домата, и картофол, тя също има различни лекарства. Те не са толкова отровни. Има по-отровни представители, в това число беладона, страмониум, метатул, шистоцианус е билката черен глям, тя също е много отровна. Та, ако имаме повторение на фебрилния епизод, това е страмониум. Ако е еднократен епизод, да, беладона е помогнал, беладона прави еднократен епизод, тя как ми го каза, внезапно започва, внезапно свършва и до там. Картината на беладона е картина на едно внезапно възпаление. Няма значение къде е. Съответно, всичко това, което ви казах, Ами, от идеята, че атропина редуцира секрецията, вие ще видите лигавиците възпалени, т.е. огнено червени и сухи. Няма да ги видите огнено-червени, лъскави и блестящи, както при някои други лекарства, например апис, който просто да го учи някой друг път. Да. Ще си приготвя нещата в главата. Картина на беладона може да имате в резултат на слънчев или топлинен удар, как и казва, се влошава от топлина, особено в главата. Това е изключително често срещано състояние, слънчев удар, най-често изисква беладона като първо лекарство. Може да е някои други, но в големи процент случаи вие ще имате нужда от беладона и беладона ще ви помогне. Аз съм известен с това, че разказвам една чудесна беладона, тъй като аз имам няколко чудесни слънчеви предавания и правя чудесна картина на беладона. И така както ме гледате един относително адекватен и добре психически сложен човек, всъщност аз правя големи дивотии в състояние на беладона. Абсолютно типична е картината. В един конкретен момент, като с хронометър, започва втрисане. Втрисането започва внезапно, неочаквано и не може да реагираш. И първоначално аз си мислех, че е само при мен, колкото повече чета литературата за това състояние, то е описано точно по този начин. Става ми студено и докато стана и да се облека, нямаш време да го направиш, започва втрисане. И колкото повече те втриса, толкова повече се тресеш. Като втрисането поначало е тръпки и много бързо преминава буквално в тремори и
конвулсии на всички мускули, на цялото тяло, дори там, където не знаеш, че има мускул. Много бързо, защото това е мускулна работа, много бързо, в рамките на 5-10 минути, ти си вече изтощен от тези тремори, но те не спират. Челюстта, мускулите те болят. Болите гърба при бъбрец. Всичко те боли, защото треморите са ужасни и не спират. Студен ти е, респективно искам да се завия. Зави ме! Дай по тяло! Бързо! 1, 2, 3! Шише с топло вода! Окей, това одяло трябва да ми го донесат, т.е. да го вземат. Къде си? Колко ще чакам? Що се бавиш? Едно одяло. Не ми е топло, искам още едно. И всичко е с заповеди. В този момент човек вече е фибрилен, т.е. температурата е висока, червен, лице червено, крайници студени или с доста по-ниска температура от главата. Това, което е характерно за главата е, че грее. Не е нужда да го пипнете човека. Може да сложите ръката на разстояние от него и вие усещате той като печка. Той излъчва, грее и също време ви казва, че е студено и се тресе и иска да го завиете. И ви го казва заповедно. В този момент започват халюцинациите. Халюцинации. Халюцинациите са винаги за нещо демонично. Винаги са за нещо демонично. По-нататък във втори модул ще учим, що са такива. И правда и когато говорим за перинатална матрица в 5 семинар, ще споменем някои неща, но винаги е някаква зла сила, която иска да ти направи нещо лошо и вече може да приеме нещо очертание. Дали ще е вълк, дали ще е демон, дали ще е караконжул, извънземен. Няма значение какви очертания ще придобие, но винаги е зла сила, която ще направи нещо лошо. В моят случай бяха мормони. Аз ги наричах мормони. Така ми ще им кажа, но не виждах това, което е всеизвестно познато, нали, русите младежчета, момченцата мормони. Бяха малки дечица, такива малки дечица, 5-6 годишни мормончета на стадо и ме чакаха в огледалото. То щяха да изкачат през огледалото. Не едно-две, много мормончета. И най-страшното бяха техните зъби. Те нямаха резци и кучешки зъби, нали аз се впечатлявам от зъби се в главата. Всичките им зъби бяха кътници. Което беше много страшно, защото тези зъби бяха кокало-трошачи. И те щяха да излезнат през огледалото и всяка част от тялото ми, която не е завита и се подава извън леглото, да започнат да я глозгат, ама да ми трошат костите с това. Аз го виждам как се случва. Страхът е ужасен. Опитвам се да се избавя от него. По никой начин не мога. Ще видите неудобно в рубриката религиозен делириум. Няма се предвид само, че са кръсти, но под религиозен делириум може да сложим всичко това, което е свързано по някакъв начин свръхестествено. Аз започнах да искам да ме къдят с тамян, да ме пръскат със светена вода и всякакви такива простотии, само защото да се прогонват въпросите мормони. И те само не, че не се прогонваха, ами излезнаха от огледалото и започнаха да пълзят по стената, съвсем като демоните по филмите Холивуд трябва да яде. И аз абсолютно, човек, учил психология, работил това, съвсем не си давам представа, че съм в халюцинация, че съм в дивост. За мен това е абсолютно реално и нормално. И това състояние е някакво... И то не свършва, то непрекъснато се развива с нови краски. В един момент, като отрязано с нож, след около час гърчене, всичко спря. На другия ден спа се нормално, на другия ден няма нищо, разбира се, отивам отново на плаж, защото така. Вечерта
5 часа, точно колкото вчера, започна да ми става студено и аз, понеже знам какво ще последва, още по-бързо търча да си взема нещо, да се завия. Нищо такова. Нищо такова. Просто цялата картина отново в цвят, форма и обем. Само, че този път не бяха мормони, а бяха едни такива големи кърлежи. Такива големи. Които искаха да ми се забият и аз ги вижда как са ми забити по гърба и ме се мучат и аз не мога да ги махна. И в този момент, приятелите, с които сме, се сетиха да се обадят на Камо, защото в този момент аз не мога да самодиагностицирам да си кажа дай ми това лекарство и ми дай другото лекарство. Тъй като си спих белодолата, станах човек. Но слънчев удар, прегряване или пък заради нещо друго, заради измиване на коса, няма значение поради каква причина, но острото състояние на белодона е много ярко. То е състояние на делириум. Да учиш да ходиш на плаж. Обожавам да ходя на плаж. Сега белодона за сега. Да видим процеса при сулфур. Сулфур беше горещ. Това беше вулкан. Лава. Дали ще е под напрежение в недрата, или ще е горе лавата, която избухва хаотично в въздуха, няма значение. Сулфур е пламенен, темпераментен, също е неизчерпаем извор на енергия, ама в здравото състояние. Вече в хрониката енергията му пада. Но топлината при сулфур в остро състояние става студенината на аконит. Аконит е леден. При все, че усеща болките си парещи. Вижте, едното състояние е компенсирано в другото, но двете страни на една монета. Те описват един и същи процес. Сулфур е напуснал зоната на сигурност. Сулфур е напуснал рая. Сулфур току-що е напуснал матката. И аконит, който имаше страх от смъртта, с парализът на сфинктерите, малкото бебенце, току-що родено, заради страховете на майката по време на самото раждане. Това е един и същи процес. Детето е напуснало зоната на сигурност. Само, че не е готово за това напускане. Тоест, да му шоково. Другото чудо за аконит. И то влиза в състояние на аконит. А иначе, ако не беше в състояние на аконит, логично първото лекарство е сулфур, защото е напускане зоната на сигурност и край на безусловните ресурси. От тук нататък всички ресурси се получават под условие. И тъй като всички ресурси се получават под условие, аз трябва да съм достатъчно добър, за да получавам повече ресурси. Колкото съм по-добър, толкова с повече ресурси. Значи това, което съм сега, не е достатъчно добро и трябва да бъде един по-различен. Това е ликоподиум. И за да бъда по-различен и за да предугаждам желанията и претенциите на хората, от които завися майка ми и баща ми на първо време, аз трябва да съм много чувствителен. Една ден, ако прекаля с ставането чувствителен, ще станаха мила. И когато това дете няма възможност по компенсаторен, всички ние възрастни сме компенсирани. Тоест на нас нито да направим едни работи, защото обществото повелява, защото образованието повелява, възпитанието повелява, ние не ги правим тия работи и намираме някакви други сродни на тях форми, ама по-обществено приемливи, с които да изразим това да го направим. Това в психология се нарича сублимация. Ние сме компенсирани, не сме голи, не сме автентични по начин, по който едно дете е голо и автентично. И ликоподиум като възрастен има начин да сублимира своята чувствителност и своята тревожност, да се превърне в перфекционист, да се превърне в онзи, който се вирничи пред обекта на интерес, който се доказва пред шефа, който е амбициозен и тъмна. Но едно дете няма този ресурс. Не му е във времето, не му е в натюрела,
не му е заводски заложено да прави това. Така че той отива в другата крайност, крайността на хамомила, където нервната система е възбудена до безкрай, чувствителността е екзалтирана до безкрай и единството, което остава, е самия гняв. Ликоподиум също е гневливо лекарство. Така че всъщност тези три остри лекарства всъщност се явяват крайни, екстремни форми на адаптация на конкретните конституции. Ако на мината и махнеш черупката, трябва да стане беладона, иначе ще умре. Сулфура е напуснал зоната на сигурност, но все още е неопитен, няма ресурс. Това е първата му борба в живота. Не може да се адаптира и той изпада в страх за живота си, страх от смъртта. И това е аконит. И то не е страх от смъртта по принцип, че някой ден ще умре и тъна. Той е сега умиран. Второ ми умиран. Напуснах зоната на сигурност, напуснах матката, вече няма път на връв, няма който ме храни, няма който ме обича, аз точно трябва умрях. И съответно, за да съм сигурен, да съм защитен, аз трябва да бъда по-добър от това, което съм, но когато изискването на средата станат твърде големи, твърде високи или не са адекватни на това, което аз съм способен да извърша, те са несъобразени с възрастта ми, отговорностите са несъобразени с възрастта ми, ликоподиум изведнъж просто прилива от гняв, възмущение, негодование и става хамомила. Може друго ще да стане, но най-често става хамомила. Затова тези лекарства са свързани по този начин. Ключово за аконит – внезапност във всичко. Ключово за беладона – внезапност във всичко. Ключово за аконит – студ, който се усеща и студ като цяло, заради оттеглянето на кръвта. Периферията става обезкървена, но кръвта влиза навътре. Студ като цяло, но болките са парещи. При беладона топлина като цяло, ама тя усеща студ. Болките на аконит са пробождащи или режещи. Болките на беладона са топтящи, пулсиращи, пръскащи, ще експлодират. Болките на хамомила не подлежат на описание, те са всякакви, защото нервната система е свръхчувствена и свръхвъзбудена. При нея всичко предизвиква болка, болка, която е непоносима и тя реагира на болката с гняв и раздразнителност. А гнева, раздразнителността или ярост, да кажем най-точно, път предизвиква болка. А болката предизвиква ярост, а яростта предизвиква болка. Омагиосен ни кръг. Аконит преживява страха. В момента преживява страха. Страхът го е завладял. Няма друго освен страх и шок. Беладона е завладяна от манията, от делириума, от екзалтираността на жизнената сила в този момент. Аконит може да е тревожен и да е трескав, но това по никакъв начин не е екзалтиране, защото аконит като цяло се свива в точка. Неговата жизнена стратегия за спасение е да се свива. Жизнената стратегия за спасение на беладона е експанзивност, навън. Хамомила е завладяна от неудовлетворение, от негодование. Каквото и да прави, няма облегчение. Болката продължава да е същата, по-интензивна, все по-чувствителна става, нервът е все по-оголен. Това е абсолютно, тотално неудовлетворение, на което тя реагира с ярост. И затова е капризна, и затова не може да бъде удовлетворена, а като може да бъде удовлетворена е яростна, като е яростна се чувства зле и е боли. Много са различни, много са ярки. Аконит се влошава след излагане на вятъра.
Независимо какъв е вятъра, беладона се влошава след мокрене, най-вече на глава, постригване или рязка температурна разлика. Била е топла и е охладена изведнъж. Или от претопляне и слънчев удар в тази част, казвам. Аконит може да е зачервен, когато е легнал. Нина ви каза, изправяйки се, той пребледнява. Защо? Защото по принцип кръвта има склонност да се оттегля навътре и когато е легнал, е по-лесно за кръвта да нахлува в кръвното съдове и лицето изглежда червено. В момента, в който той се изправя от гравитацията, лицето се оттича и той побледнява. Беладона ще е червена, там бледост няма. Беладона ще е суха. Няма да има изпотяване. Бях могъл да казвам, че беладона ще е суха в изпотяването си и се спрях и сега ще го след това имам предвид. Беладона може да се изпоти, но понеже е толкова гореща, всичко изсъхва почти мигновено на нея, така че реално пот не можем да установим. Докато аконит се къпе в собствена пот, той се поти обилно. По отношение на хамомила, защото имаме нарушение в терморегулацията, както и при беладона, само че терморегулацията на беладона отива в едната крайност и тя е гореща, а усеща студ, докато терморегулацията при хамомила е, че едната буза е бяла, другата е червена. Едното ухо е топло, другото ухо е студено. Може да се каже, че ухото и бузата, на която е лежала, е бледата, а другата да е червена. Така че критерий не е това да ви е лежала и се затопля ухото. Когато сравняваме, че едното е топло, другото е студено, не чакайте да е едното да е плюс 60 градуса, другото да е минус 45 градуса. Пипате с двете ръце и се усеща видима разлика в температурата, но не е нужно да е ледено студено едното или другото да е изгарящо. Пипате глава, пипате ръце, пипате глава, пипате крака или пипате едната буза, пипате другата буза и виждате разлика. Аконит е много жажден. Вътре го изгаря и е жаден за студена вода. И всичко му горчи, с изключение на водата, или пък е възможно водата да му горчи. Значи да е безвкусна. Беладона е жадна, но няма да ви го каже, но обича кисели неща. В остро състояние, па и в неостро, иска да е кисело, обожава лимони. Може да ги гризе, да ги ръфа, да ги дъвче. В такова състояние по-добре предложете изтиска лимон сок с малко вода, отколкото да дадете вода. Тя иска кисело. Киселото я подобрява. Хамомила, мамомила е ключовата дума за това животно. Хамомила, мамомила. Това е състоянието. Мамомила. За води и такива неща там не може да се говорим, защото нищо не удовлетворява. Тя е толкова удовлетворена, че цвъка, сере, фърля на фонтан. Изпражнението е зелено, казва като пресечен спанак с яйца. Пенисто, доволно, кисело. Хамомила ще иска да я друсате и да я лашкате и да се движите нон-стоп през това време. Беладона ще се влошава от всякакво разтръскване и такива неща. Аконит заради страха си няма да ви допусне да го пипате, но в момента, в който тръгнете излизате от стаята и да се отдръпнете от лимото, защото се страхува от самота, защото ще умре, когато е сам. 12 са ще умре. Предсказва, че също който ще умре. Много са различни и представляват другата крайност на функционалното лекарство, което са свързани. Но ако ги разгледате заедно с функционалното лекарство, ще може по-добре да разберете състоянието, което в едната крайност има нужда от конституцията, другата крайност има нужда от острото лекарство. Стига сте раздавали хамомила за зъби. Има 40 лекарства за зъби, хамомила е само едно от тях. Той, че наред му никнат зъби, не значи, че нужда от хамомила. И те с майки, като почнат да раздават хамомила,
то почва да доказва храномила, дето става още по-бясно. Те, дето при първи коледи, дето раздават чайчета от лайка, те побъркат детето и дето почва да доказва чая от лайка и то става храномила. С цялата... Защото и Калкарея има проблеми с дентицията, тя има забавена дентиция, зъбите идват по-бавно и по-трудно. Казах, при всяка промяна имате влошаване, така че всеки зъб там се подгответе за лудости и лудости ще бъдат беладонисти най-често. Така че острото зъбно състояние въобще не е нужда да е храномила, може да е беладона. Може да е комит, а може да е Калкарея. Зъбното състояние може да е Калкарея. Така че, той да го пише в бъга мама, бъга баба, бъга дядо, бъга дама, всеки друг, е бъга. Бъг. Бъга. Казахме индивидуален подход. Индивидуалният подход е един от критериите за предписане на лекарства. Става дума за остро състояние. Острото състояние не е спешно състояние. Ако за спешните състояния има някакви протоколи, травма на меки тъкани арника, травма на стави и сухожилия руда, това е остро състояние. Той има своите индивидуални окраски. Острото състояние зависи от това какъв е терена отдолу, какъв е функционалният тип и какъв е миазмичният терен. Така че предписание в остро състояние на база на протокол, защото някой така ми казва, защото така прочетно, защото така пише във форма или в хомеопатичен вадемекум, има 65 000 книги в момента на пазара, в които с по 10 думи е разказано за едно хомеопатично лекарство. Това е абсурдно. Не може да разкажете лекарство с 15 000 симптома 10 думи. Така че трябва да се оценяват комплекти. Благодаря ви за вниманието. Сега тук ще направя дистанционно штрак